Един час ще го мъчи това. Просто... Ето. Аз знаех. Аз си просто знаех. Добре бе. Айде да човек. Стига бе. Базикате се. Зей, ще постъпим като нубовете. Аз съм поне нубов. Всъщност, не че съм нуб, обаче аз изобщо не мога да играм на джумп мапове. Или такива. Това не е точно джумп мап, обаче на такива. Това е джумп. Готово. И са. Така. Какво като слезна долу? Вие базикате ли се, бе? Бах ти трола. Трябва да го кръсти тролски, мале. Добре, бе! Как паднах се? Там горе на чифа има. Клей? Нещо? Не. Лосър. Така. Има чест с голд нагити, знам го. Опитен съм. Фу! Чест. Чуш. Защо, бе? Искам чест, бе. Стига, бе. Не! Това е долу имаше вода. Как? То е ясно, че ще има глупнаги. Аз не съм тъп, бе. Това го знам. Това баба го може да го направи. За малко беше. No, those cakes are not for fatty. Значи тортите са за неговата котка, който... Си ли е трябвата? Нищо не е. Gold nugget. Ябълка. Ще си го взема. Сега си сложа gold nuggetите. Готово. You can die here, but please don't. Значи какво са, ако паднеш си до тук ли той? Аз това точно не го разбрах за какво каза. И какво? Ама тут ще ми ги стреля. Няма значение, винаги аз го правя по така. Така Майнкрафт трябва си. Аз трябва ли да се пускам или? Чакай са. Това е бавка, нали? Аз демек не трябва да се спусна. Ето. Как си знаех, че нещо ще стане. Аз видях долу pleasure плейтите и си знаех, че не трябва да скачам долу. Не аз видях, че не трябва да скачам.
Let's see. Oh, who created and invented Minecraft? То е ясно. Така. Up. In what update were pistons... Тя сега беха апдейтнали пистаните. Не си спомням кое беше. Мисля, че 1.7 май беше, да. Who made the Minecraft music? C418. What does the Enderman hate most? Thunder Lane. Where in the Mojang office? Okay. Не може да е Берлин. Стокхолм. How many colors of wool are there in mine? Колко бяха сега? Чакайте. Бяла, оранжева, червена, зелена, тъмно, 16 трябва, да. Не, 18. Не. Аз нещо съм объркал. Аха, ето. Объркал съм за Ендърмен.